Представяме ви конфигурация касов апарат Bluecash 500 и платежен терминал BluePad 50+. За настройка е необходимо след стартиране на Bluecash приложението от главно меню да влезете в режим настройки, след което достигате раздел PIN-PAD настройки, използване PIN-PAD включено, вградени линии в бона включено и генериране на края на ден при взет отчет включено. След което настройката е завършена и се връща в режим продажби. За осъществяване на продажба е необходимо да изберете съответният артикул, избирате плащане, типът плащане в случая плащането ще бъде направено с карта, завършваме плащането и сумата се инициализира на екрана на POS терминала. Поставяме картата и при успешно плащане се издава фискален бон.